Здравейте, бихте ли представили компанията накратко? Здравейте, SafeChar се занимава с онлайн разплащания. Ние сме Payment Service Provider и помагаме на търговците да приемат плащания за свои стоки или услуги онлайн. Българска ли международна компания сте и от кога сте на пазара? Международна компания сме от 2007 година, тази година ще празнуваме 10 години. А на българския пазар? От 2007, също офис в София. Какъв тип хора търсите? Предполагам, за това сте тук. Да, основно търсиме IT специалисти, предимно девелопъри, които да ни помогнат да разработим продукта, който седи зад услугата, която предлагаме. С някаква конкретна специалност ли трябва да са или? Предимно търсиме хора, които да са или начинаещи, или да имат малко опит. Като основно търсиме такива, които са Java Enterprise и Java Script Developer за бекенд и фронтенд частта на продукта. За постоянна работа или имате и стажански програми? В момента нямаме стажански програми и надявам се да се промени за в бъдеще. Търсиме хора за постоянна работа, дори с по-малко опит. До този момент сигурно са минали вече известно количество кандидати през щандове. Има ли изгледи да намерите правилните хора? Да, тази година съм много доволна от посетителите на изложението. Доста информирани хора има, които са прочели предварително за компанията и знаят, че търсиме девелопери, IT специалисти, както и хора, които са с икономическа насоченост, също идват да проверят дали има подходящи позиции при нас.